Паисий Хилендарски. Събудих българския дух. Аз съм Паисий Хилендарски, монах и писател. Роден съм през 1722 година. Живях в манастир, но сърцето ми гореше за България. Написах история славянобългарска, за да събудя народа. Казах: О, неразумни юроде! Защо се срамуваш да се наречеш българин? Събирах сведения, обикалях земи, исках българите да се гордеят със себе си. Днес, когато ме наричате будител, аз ви казвам: помнете историята си, пазете езика си, бъдете горди българи. Аз съм Васил Левски, апостолът на свободата. Аз съм Васил Иванов Кунчев, наричат ме Левски. Роден съм в Карлово през далечната 1837 година. От малък мечтаех за свободна България, без страх, без робство, с равни права за всички. Бях монах, но сърцето ми не намери покой. Напуснах манастира, за да се боря за народа си. Пътувах из цяла България. Създавах тайни комитети, говорех с хората, вдъхвах им надежда. Вярвах, че свободата не се дава. Тя се извоюва с ум, с чест и с обич към родината. Казах: ако спечеля, печеля за целия народ. Ако загубя, губя само себе си. Не исках власт, не исках слава, исках справедливост. Мечтаех за чиста и свята република, където всички живеят като братя. Днес, когато ме наричате народен будител, аз ви питам: готови ли сте да бъдете честни, смели и добри? Бъдете будни, не само на 1 ноември, а всеки ден. Обичайте България с дела, не само с думи. Аз съм Левски и съм жив, когато вие вървите напред със свободен дух. Христо Ботев, поетът с пушка. Аз съм Христо Ботев, роден в Калофер, поет и борец за свобода. Пишех стихове, които разтърсваха душите. Казах: то, с който падне в бой за свобода, той не умира. Водих чета, загинах млад, но с вяра в свободна България. Днес, когато ме споменавате, нека думите ми ви водят. Бъдете смели, честни и свободни. Иван Вазов, певецът на България. Аз съм Иван Вазов, писател, поет и патриот. Роден съм в Сопот. Написах Под игото, роман за страданието и надеждата. В стиховете ми живее България. Казах: език свещен на моите деди, защото езикът е душата на народа. Днес, когато четете моите книги, вие пазите паметта. Аз съм Вазов и съм жив, когато думите ми ви вдъхновяват. Неофит Рилски, учителят на народа. Аз съм Неофит Рилски, монах, учител и книжовник. Създадох първата българска граматика. Превеждах книги. Учех децата да четат и пишат. Вярвах, че знанието е светлина. Днес, когато ме наричате будител, аз ви казвам: учете се, учете другите, пазете езика си. Софроний Врачански. Словото ми събужда съвестта. Аз съм Софроний Врачански, свещеник, писател и просветител. Роден съм през 1739 година в Котел. Бях ученик на Паисий Хилендарски. Неговите думи запалиха огън в мен. Написах Житие и страдания грешна го Софрония, първата българска автобиография. Проповядвах, пишех, преписвах книги, защото вярвах, че словото може да събуди съвестта. В трудни времена не се отказах. Носех светлина в душите на хората. Днес, когато ме наричате будител, аз ви казвам: не се страхувайте да говорите истината. Бъдете честни, образовани и добри. Така ще събудите и другите. Петко Рачов Славейков. Събирах словото на народа. Аз съм Петко Рачов Славейков,
поет, учител и събирач на народна мъдрост. Роден съм през 1827 година в Търново. Обикалях селата, записвах песни, приказки и поговорки. Вярвах, че в тях живее душата на народа. Казах: не сме народ, а мърша. Не за да обидя, а за да събудя. Създадох вестници, училища, стихове и възпитавах чрез словото. Днес, когато ме споменавате, нека думите ми ви напомнят. Народът живее чрез езика, чрез паметта, чрез културата. Аз съм Славейков и съм жив, когато пазите народната мъдрост.